и върховен главнокомандващ на въоръжените сили. Представителните формирования от гарнизон Пловдив за участие в тържествената проверка Заря по случай 137-та годишнина от Съединението на България са построени. Командващ тържествената проверка Заря, генерал-майор Матеев. Часът на нашето съединение удари. Чуждото румилийско правителство, което ни тежи от 6 години, е съборено. На негово място е провъзгласено съединението ни с княжество България под скиптъра на български княз, негово височество княз Александър I. Нека Бог и нашите мишци ни са на помощ. Напред! Дами и господа, кметът на град Пловдив, господин Здравко Димитров. Уважаеми господин президент на Република България, уважаема госпожо вице-президент на Република България, ваше високо преосвещенство, господин Стоянов, президент на Република България 1997 година, 2002 година. Уважаеми госпожи и господа министри, ваши превъзходителства, господин главен прокурор, госпожи и господа магистрати, господа генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, уважаеми господин областен управител, господин председател на Общинския съвет, уважаеми общински съветници, скъпи пловдивчани и гости на града, добре дошли на празника на нашия град, в деня на 137-та годишнина от най-светлото събитие в новата българска история.
Съединението на Княжество България и Източна Румелия на 6 септември 1885 година. Омразната присъда на Берлинския договор, която изкуствено разкъсва целокупния български народ, чрез насилствени граници, осъдена от разума и историята още в самото начало. Ние, пловдивчани, се гордеем, че идеята да се противостои на Берлинския договор се заражда най-напред в Пловдив. Тук бие най-силно националният пулс още от времето на църковните борби. Тук е неизличим споменът за турските зверства по време на Брюсовото въстание. И на това население, настръхнало още от времето на кланета Батак и Перущица, Европа иска да наложи един османски валия като стража на Балканите. Пловдив не се задоволява с титлата столица на измислената Източна Румелия, а отново става символ на българския дух и купнеж за обединение. За пловдивчани не е важно да бъдат столичани, а да бъдат българи. Затова в Европа наричат Източна Румелия втората България. Още в първите години след освобождението българите показа, че не вярват безрезервно на своите политически партии. Затова в годините на изпитание народът намира друго средство, за да защити своя дом и възможности за напредък и национално обединение. Тогава, когато са поставени под въпрос трайните им интереси, българите изграждат крепко единно тяло и постигат големите си победи в новото време. Затова етикетът Съединисти на най-голямата партия в Източна Румелия скоро поради нейното малодушие е променен на Лъжи Съединисти. А в жарките месеци на 1885 година идеята за съединение обхваща умовете и сърцата на българите. Революциите се зависят от романтиците и събиране в Пловдив духовен елит на младата нация издига знамето на съединението. По думите на народния поет Иван Вазов, в този момент България се почувства млада и идейна, способна пак за велики саможертви. Този живителен дъх от бодрост и вяра се докосва до всички кътове на народната душа и я възвесява до величието на съдбоносните събития. Годините след Берлинския конгрес показват, че мирният изход от разделението на българите е невъзможен. Затова в началото на февруари 1885 година събраните в Пловдив в революционни дейци приемат неизбежността на насилствена революция. Подготовката на съединението прилича на народния кипеш преди априлското въстание. Всяка революция, която не е станала в морала и идеите, е обречена на провал. Ние се гордеем не само с романтизма на нашите предци Пловдив преди 137 години, с тяхното дръзновение в преследването на великата цел, но и с мъдростта им. Българите нямат опит от френските и другите европейски революции, но проявяват завидна тактическа зрелост. Историческите извори свидетелстват, че за народното движение в Румелия през лято на 85-та година са информирани министър-председателят Петко Каравелов, председателят на Народното събрание Стефан Стамболов и княз Александър I. Смяната на управляващи трябва да бъде внезапна и неочаквана. Революция, отложена с един ден, може да не се извърши никога. Актът на съединението е едно безразсъдство, дръзка проява на един народ, който дори за миг не се замисля, че нарушава диктата на великите сили. В Европа още през следващите дни наричат събитията Пловдивска революция, защото най-безспорната черта на революцията е пряката намеса на народа в историческите събития. А българите, ответствени на Балкана, подкрепят от душа и сърце своето съединение. Паметни остават думите на областния управител Гаврил Кръстевич, когато призори на 6 септември му съобщават, че народът и армията са обявили края на Източна Румелия и съединението и с княжеството, той е виж чиновник на Османската империя, но и заявява: съединение? Да, господа, аз съм българин и аз съм за съединението. А само с една телеграма до високата порта в Цариград, той е могъл да промени хода на българската история. И така, както Левски проявява своята изключителна скромно си заявява, че не иска власт и постове след освобождението. След 6 септември 1885 година апостолите на Съединението с чувството, че са свършили своята историческа мисия, се оттеглят с достоинство от горещата сцена на събитията.
На следващия ден българският княз Александър I пред дилемата да поеме короната на Обединеното отечество или пътя към Дармащат, отговаря: избирам пътя за Пловдив и ако Бог обича България, ще ни защитава мене и нея. Защита на Съединението става съдба на най-достойните държавни мъже и младите български капитани, които след предателското оттегляне на чуждите офицери поемат командването на армията. И само за 3 месеца през есента на 85-та година в Европа се изгражда новият положителен образ за българите и тяхната възстановена държава. И Бог е на страната на святото дело на българите. Позволете ми да дам думата на президента на Република България, господин Румен Радев, за приветствено слово. Уважаеми господин Димитров, кмет на Пловдив, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми министри и евродепутати, уважаеми президент Стоянов, ваше високо преосвещенство, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин областен управител, уважаеми представители на политическите партии и вероизповеданията в България, уважаеми кметове и общински съветници, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, ваше превъзходителство, скъпи пловдивчани и гости на Пловдив, скъпи съотечественици, през септември 1885, само на седмата година от свободата си, народът ни зачеркна несправедливите граници, натрапени от великите сили, и обяви съединението на княжество България и Източна Румелия. Този дързък, но премислен акт на нашите предци е пример за историческа отговорност и творчество. Защото дейците на съединението творяха безкрайна история. Сбъдвайки въжделенията на милиони българи, те отвориха вратата пред родината за епоха на невиждан материален и духовен възход, който, за съжаление, трае кратко, но доказа потенциала ни като народ и превърна България в фактор на България. Няма да припомням славното минало, с което всички ние се гордеем. Но ще кажа няколко думи за настоящето. Съединението е важен етап, но истинският ключ към успеха винаги е бил и ще бъде в единението. Саможертвата и смиреното служение на Отечеството родиха, съградиха и отстояха България. Политическите бесове и егоизми, лични, класови, партийни, ерозират достоите на нацията. Защото етиката е в основата на успеха и провала на всяко общество. Днес в Европа отново бушува война. Надигат се старите демони на шовинизма и ксенофобията. Скъпите ресурси, миграцията, климатичните промени са другите стихии, които вече изпитваме на гърба си. Само на километри от тук бедстват хиляди наши сънародници, загубили домовете и поминъка си в наводнението. Но в изпитанията ще оцелеят онези държави и народи, които осъзнаят общата си съдба и надмогнат лутанията и заблудите на егоизма. Навръх съединението, нека си спомним, че само един не сме оцелявали и един не сме побеждавали. Че силата ни като народ зависи от всеки от нас. Но и всеки българин трябва да усеща зад гърба си силата на държавата и подкрепата на всички останали. Поклон пред дейците на българското съединение. Да живее свободна и единна България.
оркестър, тържествен сигнал! Български княз Александър I Батенберг, прегърнал общонационалния идеал за съединение с риск за короната си. Главнокомандващ българската армия в сръбско-българската война. Стефан Стамболов, български национал революционер, председател на Народното събрание по време на съединение. Захари Стоянов, идеолог и председател на българския тайн централен революционен комитет. Иван Андонов, национал революционер, секретар на български тайен централен революционен комитет. Майор Данаил Николаев, командир на 2-ра източно-румелийска дружина, осъществила акта на съединението. Поручик Валю Степов, военен делец, пръв помощник на Захари Стоянов. Дервасий Левтийски, лич духовник, деен организатор на съединението. Майор Райчо Николов, военен деец, взел участие в съединението, убит на 6 септември 1885 година на площад Чумеята. Родан Тишков Чердабон, водач на голямо тунарските чета. Димитър Матевски, организатор на съпротивителното движение в Пловдив против Берлинския конгрес. Иван Стоянович, Тодор Гатев, Илия Куртев, Спиро Костов, Димитър Ризов, Петър Зографски, Петър Шилев, Георги Ковачев, Поп Ангел Чулаков, Иван Арамаджията, подполковник Сава Муткуров, ротмистър Атанас Бендерев, капитан Коста Паница, капитан Атанас Узунов, капитан Рачо Петров, поручик Боян Ботев, членове от Чирпанската чета, дали живота си за съединението на България. Иван Данчов Янакиев, Димитър Йовчев, Петко Запрянов, Георги Сербезов, Алекси Хаджиев от Сливе. Български офицери победили блестящо командваната от генерали противникова армия сръбско-българската война, осъществили бойната защита на съединението. Вечна слава на знайните и незнайни дейци на съединението и загиналите в негова защита. Вечна памет на българските военнослужащи, загинали в операции по поддържане на мира и при изпълнение на воинския дълг в мирно време. И нека нашия земен поклон бъде най-светлият израз на свети чувства, що питаем към сияйната слава на героите на България. Поклон! Командирите на роти! На рапорт! Холм! Марш! Господин генерал-майор,
в първа рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в борбите за национална независимост. Командир на първа рота, старши лейтенант Чучуков. Господин генерал майор, на втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в априлското въстание 1876 година. Командир на първа рота, капитан Маринов. Господин генерал майор, трета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, бойни опълченци за освобождението на България. От османско владичество, командир на рота, капитан Вутов. Господин генерал майор, четвърта рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за съединението на България. Командир на четвърта рота, капитан Петров. Господин генерал майор, пета рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в войните за национално обединение и независимост. Командир на пета рота, капитан Костов. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили. Представителните формирования, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, борбите за освобождението и обединението на България. Командващ тържествената проверка заря, генерал майор Матев. Командирите на роти! По местата си! Ходом! Марш! Велкова Желева, служебен министър на финансите.
Сашо Пенов, служебен министър на образованието и науката. Николай Милков, служебен министър на външните работи. Крум Зарков, служебен министър на правосъдието. Велислав Видиков, служебен министър на културата. Русица Карамфилова, Лапова, служебен министър на околната среда и водите. Явор Гечев, служебен министър на земеделието. Никола Стоянов, служебен министър на икономиката и индустрията. Росен Христов, служебен министър на енергетиката. Александър Пулев, служебен министър на иновациите и растежа. Илин Димитров, служебен министър на туризма. Весела Лечева, служебен министър на младежта и спорта. Георги Тодоров, служебен министър на електронното управление. Евродепутатите от ГЕРБ, ЕНП. Александър Йорданов, член на Европейския парламент. Иван Гешев, главен прокурор на Република България. Ивайло Дерменджиев, председател на Висшия адвокатски съвет. Диана Ковачева, омбудсман на Република България. Ангел Стоев, областен управител на Пловдив. Александър Държиков, председател на Общински съвет Пловдив. Генерал-майор Предвицолов, командир на съвместното командване на силите. Генерал-майор Михаил Попов, командир на сухопътните войски. Генерал-майор Димитър Петров, командир на военно-въздушните сили. Контр-адмирал Кирил Михайлов, командир на военноморските сили. Генерал-майор Явор Матеев, командир на силите за специални операции и началник на Пловдивския гарнизон. Генерал-майор Венцислав Мутъвчийски, началник на ВМА София. Бригаден генерал Николай Русев, командир на 3-та авиобаза граф Игнатиево. Бригаден генерал Димитър Иванов, командир на 24-та авиобаза Крумово. Полковник Иван Керманов, командир на 110-ти логистичен полк. Подполковник Тодор Митров, командир на военно формирование 54-240. Полковник Красимир Ташев, командир на 4-ти артилерийски полк. Полковник Ангел Гозманов, военна болница Пловдив. Полковник Йордан Маринов, директор на регионална служба военна полиция Пловдив. Полковник Стефан Паскалев, началник на военното окръжие първа степен Пловдив. Полковник Асен Шопов, председател на военен съд Пловдив. Старши комисар Димитър Балев, директор на областна дирекция на МВР Пловдив. Посолство на Руската федерация в България. Негово превъзходителство Желко Йович, извънреден и пълномощен посланник на Република Сърбия. Почетният консул на Украина в Пловдив. Почетният консул на Република Сърбия. Кметът на община Марица. Кметът на община Родопи. Кметът на община Хисаре. Кметът на община Кричим. Политическа партия ГЕРБ Пловдив. Политическа партия Продължаваме промяната. Градски съвет на БСП Пловдив. Обединение Демократична България Пловдив. Съюз на демократичните сили Пловдив. Има такъв народ Пловдив. Общински съвет на КПС. Политическа партия Съюз за Пловдив. Политическа партия Кауза България. ВМРО Българско национално движение. Национален фронт за спасение на България и общество за нова България Пловдив. Политическа партия Възраждане. Председателят на Политическа партия Възраждане. Политическа партия Консервативно обединение на десницата. Политическа партия
коалиция Български възход. Арменския апостолически храм Сурт Кеворг и арменската общност. КНСБ Пловдив. Синдикален регионален съюз Подкрепа Пловдив. Адвокатска колегия Пловдив. Сдружение Бизнесът за Пловдив. Медицински университет Пловдив. Професор Пламен Лолов. Ректор Ново университет по хранителни технологии. Висше училище по сигурност и икономика. Надежка неправителствена организация Съединението прави силата. Тракийско дружество Воевода Русиславов. Съюз на репресираните от комунистическия терор. Фундация Хаир Пловдив. АЕЦ Козлодуй. Обществени организации и признателни граждани. Борбата за свободата и независимостта на Република България. Шапки! Ту! На коле! Моля гостите и гражданите на колене да почетат паметта на загиналите. Мирно! За загиналите герои! За по-чест! Оркестър! За! Thank you.
за славните победи на българската армия в боевете за свободата на отечеството ни! Ура! Родина, Република България! За по-чест!